Българската православна общност бе разтърсена от признанието на отец Стефан, свещеник от Пловдив, който в интервю за предаването «Истински гласове» разкри, че е преживял тайна любов с жена извън църковните канони любов, която го е поставила в конфликт с духовната институция, но не и с вярата му. Обичах я, тя беше светлина в живота ми. Но системата не допуска човешки чувства, споделя отец Стефан със сълзи в очите. Не съм престъпник, аз съм човек, който вярва и обича. Историята му предизвика буря от реакции. В социалните мрежи хашигът знак крещки любовивера стана тренд, а коментарите се разделиха между подкрепа и осъждане. Някои го нарекоха «смелец», други «предател». Църквата излезе с официално становище, отец Стефан е временно отстранен от служба, докато се извършва вътрешно разследване. Но самият той заяви, няма да се откаже от вярата си. Бог е любов, и любовта не е грях. Медиите реагираха мигновено. Вестник, сега, публикува водеща статия с заглавие «Когато расото се срещне с сърцето». В предаването «Позиция» по BNT бе излъчен дебат между богослови, психолози и общественици. Психолозите коментираха, подобни признания са редки, но важни. Те показват, че духовността не е изолирана от човешките емоции. Отец Стефан публикува видео в YouTube, в което чете откъс от първо послание на Йоан, който обича, познава Бога. Видео събра на 300 000 гледания за 48 часа. Това не е просто история за любов. Това е история за сблъсък между човешкото и божественото. За мъж, който избра да говори и да обича. България слуша. България спори. България чувства.